Здравейте! Zen Label представи мобилно лоялти приложение, използващо специализиран полно приложен интерфейс и комуникация по TCP IP базиран мрежов в протокол за комуникация с JSON енкапсулирани данни. Чакай! Всичко е доста по-просто. Инсталираш приложението Zen Label. Сканираш кода от магазините, местата или стоките, само тези, които те интересуват, и веднага ставаш лоялен клиент. Търговците те охажват с лично отношение и подаръци. Винаги имаш обратна връзка с търговците, общуваш директно с тях и можеш да искаш по-добро качество. Забравяш за безкрайните карти за отстъпки, които често губиш или просто пълнят портфела ти. Получаваш подробна информация за промоции, но само тези, които те интересуват. Така спестяваш много време и пари. Е, момент, момент, само да добавя един детал. Системата работи с Bluetooth Low Energy Beacon за локационно контестна реклама и се въвежда за първи път в България. Това е една малка диджавка. Ето как изглежда. Когато засечеш сигнала, веднага получаваш допълнителна информация за моментни промоции и подаръци. Зен Лебо! Време е за нещо супер удобно и модерно!